И здравейте! Днес ще правим unboxing на B слушалки от Dr. Dre. iBeats by Dr. Dre. Той ги е измислил. Ето ги, така изглеждат, така е на кутията. Добре, ще ги разгледаме като ги отворя. Ето това са слушалките. Може да си ги закупите. На мен лично ми костваха 6 лева. Не знам на вас колко ще ви костват. Зависи от кой магазин ги купихте. Ги купувате, аз пак като някакъв циганин. Ето виждате, има омекотители, които омекотяват слушането. Има невероятно добро чуване. Поне така пише, аз не съм ги изпробвал. И чистотата на песните наистина. Ама аз съм ги слушал от един друг мой приятел. Ни принася на едно съвсем различно ниво от едни нормални слушалки. Но това са толкова скъпи. Едни нормални слушалки колко струват? Много по-малко от Би. Те са направени, вече за втори път казвам, Доктор Дре, той ги е измислил. Има включител жичка да си сложите в телефона. Горе-долу са това, виждате червени. Има и други модели, има женски, лилав и такова, и червен. Обаче аз взех това, защото червените бяха свършили. Така че да. И това горе-долу, това е мини анбоксинг на слушалките. Тук това се маха и вече можете да си слушате много хубава музика. Добре, надявам се този анбоксинг да ви е харесал. Ако е така, коментирайте, харесвайте, очаквайте нови клипчета. Вижте, нагледайте се на слушалките. И... не, събрах да кажа, че тези слушалки ги има в голям вид за геймърски слушалки. Иначе тези може да се използват за компютър. И да, надявам се този епизод ви харесал. Ако така, коментирайте, харесвайте, чекайте нови клипчета и чао!